Е така, той е трета 3 клас от шумарства. Да, Он да. много вредни дечините. Иска така една пчеличката майка мразка. Няма да и по бара да работи. Качеви, той е матче, знаете. Това е зодство там. Ево го и Грижо, ево го и Джейто тука. Грижо много. Чувствувате Джейто. Ева, Сус да ги събираш тръвчините. Тук е че... Сусо, ева, Сузана. Това не беше много бъде сморен. Добре ви работи. Ще знаем, че спикърта се завладява. Това е професор Баш. Е така, он много не поддържува. Нашият професор много не поддържува. Добре. Добре. Петка за добре. Наопак. Ето они там тук струват. Ето ми гледат само. Спикър завладява. И завършните спикър. Ето това беше за днеска. Драги почитувани, непочитувани. Що ни кажа това? Гата ни по нас.